поговорим. Видишь, какие два облака. Как из вас дышит? Не, дышь няма. Не, дышь. Просто облака пристига. Той излиза отзад, зад нас, от директно от Да. И горе, като се качи вече, ние ще влезем в... Да, ние сега ще попаднем в него. Да, което ще бъде ковки. Ще загубим всяко. Видим се, да. Дори снимката без видимост горе на самия връх се заслужава да си я закачал. Да, разбира се. Да си види всеки да се закачил горе. Да. И то пиша. Като има на снимката и дата, вече да. Съвсем и то сега... пиша. Ама това не е снимка, това е видео. Не, аз не говоря за това. Ние сега ще направим кино. Той има хубав апарат, може да направи снимка. Да. Ще правим снимки. Да. Ето, снимки след час и нещо. А? Снимки след час и нещо ще правим. Ще видим колко, ще видим след колко. Тогава е разкарано. Аз си мисля, Мити, че ако бяхме тръгнали пеша, ще имаме по-бързо стига. Само че има една подробност, не си готов за тръгване пеша. Психологически има. Не, то сам седми, психологически, аз физически не съм готов. Ето сега може да спреш в един момент. Връщани от Фридрисхафен, минахме, то беше перипетии големи, докато минем, влезем и излезем от Швейцария, но е такива... Такива фотоси, такива картини имаше непрекъснато. Да. Само че тяхните крави са много забележителни, защото са все червени кари. А пък нашите виж как са, като, да. Са, като камъните са. И тук долу има един заслон, направен в тропос. Бивш тропос? Да. Да. А пък от Сирин има един, една къщичка, ама тя е на краварите там. Извиняй. Косе, като отидем горе на серпантината, дето са кравите, ето там горе. Да. Там вече ще бъде точно дела, в който се сблъскват двата и оттам ще я виждаш постоянно кулата. Разбираш? Еми сега въпросът е да се появи загадъчно. Разбираш? Ми... Да е загадъчно в полу такова. Ето се редва той, от тук върти. Да, и ще се дигне, там се сблъскват и ще се... Там ще... Ще друсне. Внимавай. Thank you.
Thank you.
показано. Как се казва върха? Хиляда? Хиляда 889. Но от априлци, който се вижда в дъното, този връх изглежда по-високо, каза Недев Турс, от Ботев. И затова от априлци те уважават повече Мари Едик. И сланината. И сланината? Да, така. Ей, така да можеш да хванеш цялата... И в цялата посока. И след това го изнесе да видим пътя. Печки се дава. Малка камерка. С много възможности. Сега влез вътре. С много възможности. Висока резолюция. Много висока, 4К. Ого. Да. Тръгвам. Тръгвам. Малко да по... И показва и през това време. Язвирко трикаш. Язвирко. Прибринкал, малко тръгваш. Е, ще видя слива с дерева. Голямка земля срещу нас. Сега вече тук ще почнем да се друсим. Гледай да се. Да го изкачеш. Заплачат ли? Боже, те не разбират. Не е ясно какво значи това. Къде ходите сега, там ще паднете вътре? Виждам колко е малко. То ще не може да ходи. Това не е малко. Не? Не е малко. Да ти кажа правилно, 45 дни. Просто е по-клещеречко, защото да кажем е тъс, ако е майка, която е дни. Миничката, ако е пресъхнала, и то запие такова клещеречко. И гледам сега откъде да мине. Чакай. Със много плашлива така. Май трябва вляво. Гриша. Чакай малко да погледам тя. Да, да, а вляво, вляво. Мисля, че да. Ама само мисля не виждам.
Дай да ви. Да, разказвам. Разказвам. А, е, закарал.